И здравейте, приятели! Включвам се да ви покажа какво се случва с другата ми тротинетка Хелмито. Ще съм спукал гума да видите отвътре. Знам, че от доста време не сме качвали клипове в YouTube. Както казахме на 50 лайка на това видео, да сме качили, ще отиваме там през нощта. И така, че варете го вижте, да събереме лайковете и да ходиме. И така махнахме тези пластмасчета, светоотразителите, като цяло. И е така да изглежда тротинетката. Оправихме гумата, че я спукахме. Може да се чудите защо няма клипове с нея. Защото с тази излизам. Апгрейдахме. С тази излизам. А с тази върша работа, където имам през деня да хода, примерно. И съм спукал гумата. Както може да видите, сега вече я оправих. Еми да, влизайте в YouTube ми, в канала. И лайкнете видеото, за да направим 50 лайка и да ходим там през нощта. Ще видите. Остава страшно там вечерта. Така че очаквам да съберем 50 лайка. Хайде, бързо. Отивайте и лайквайте видеото.